интервюто. Аз съм Стойчо и това, което видяхте, беше кратък физик апдейт на физиката ми в момента. Та, реших днес да направя един влог, защото принцип утре трябва да снимам клип. Мисъл, направил съм си го, измислил съм си го да качи. Аз тренирам 3 дена почивка и в почивката да качам по един клип. Обаче малко се обърках работа, защото тая вечер е 30 юни и 2 вечера съм на работа на July Morning. Та, ще го направя клипчето, и защото освен че съм на работа, на другия ден може да остана да работя и целия ден. Тъй че някакво нереално такова. Обаче реших да го направя клипче цяло. Ще видим какво ще излезе от цялата работа. Та, сега какво предстои? Отивам да измисля какво ще хапна след тренировка. Защото, както някои от вас знаят, правя интермитент фастинг. Защото съм миникът и имам още една седмица до края на миниката. Даже по-малко мисля, че пиеше вече. Не знам, около 4 седмици го гласява, бе, до 6 седми, значи толкова още една седмица. Та, отивам да измисля какво ще ям. Защото съм гладен, а е още 10 часа, 2 часа има време. Та, ще се видим после. Значи отварям си хладилника. Виждам 3 бебчета за нощната смяна и дневната. И отдясно е химията. А тая бира не е за мен, не са предсняйте. Аз не пия. Значи, реших да се направя 300 грама варени картофи. Ей, тук е тейлов, ей тая яйцеварка ще после. Обаче след тренировката, да може да са ми топлички, ще си направя 4 варени яйца. Ще направя 2 за нощната смяна. 200 грама пилешко филе и една салатка ще направя. И сега ще ходим да тренираме. I'm
I could show you the truth if you'd only let me lose, if you told me what you need. Тъкмо се прибрах от тренировка и сега ще ви покажа моето след тренировъчно хранене. Ето това е моето след тренировъчно хранене. Тук има 250 грама домат, 140 краставица, 300 грама варени картофи и 200 грама пилешко. И ето тук така имам 4 сварени яйца, които чака в момента да се изтудят от яката яйцеварка. Взех си я от Людал, ако някой иска да се вземи. Стават много бързо яйцата, не се занимавам с глупости. Цъкам си копчето и яйцеварката си върши работата. Така че това е, аз ще имам да ям. Така, абсолютно заредих си всичко, заредих си монстрите. На работа ще хапна, тук имам 200 грама пилешко филе. Едни оризовки. Тук си имах едни оризовки, така да ви ги покажа. И си заредих и монстрите. Мисля, че ще взема и малко кайси от време на време да си хапна. Цяла вечер направо не знам как се издържа. Не знам дали ще се включа повече, защото то вече е тъмно, не знам какво да ви говоря, в тъмното няма да се вижда нищо. Та направо сутринта мисля да го снимам July Morning. Надявам се, като за начало той време не знам какво слънце. Надявам се поне слънце да има за сутринта. И ще го снимам, нали, там как излиза някакви глупости. И се надявам и батерия да имам на телефона. Та ще се видим, демек, значи утре. Или при вас след 5 секунди. Така че до утре или след 5 секунди. Така, YouTube. July Morning мина добре, так му се прибрага вкъщи. Имаше там едни-два пяници, деца и изкарвах на водата. Не можах да го снимам накрая слънцето. Ще кача снимки тук накрая вече. На клипа, защото не можах да го снимам, защото влезнаха да се правят на пловци и ги гледахме дали ще излезнат. Бе, излезнаха след един час. Тъй че сега отивам за още една смяна да изкарам. Чувствам се супер енергично. На един монстър съм само. Доколкото храната... Абе, хапнах само една странджанка към 1 часа. И преди малко тук похапнах. Само една кремвиршка и една кашкавалка и едно еренче. Само това. Нищо не. Това беше за клипа. Надявам се да издържа и втората смяна. Харесайте клипа, абонирайте се за канала, коментирайте и до скоро.